Да, това беше нещо специално. Станислав Иванов, номер 40, това е да, точно така. Авторът на гола, един действително майсторски гол с завидно хладнокръвие. Матира италианския вратар. Сбъдна се една моя мечта от малък и съм много доволен с това и съм много горд със себе си. Надявам се да се представям на ниво и времето ще покаже всичко. Почнах с първи клас от баща ми, той ме записа в футбол. Бих си пожелал да играя в Левски, в мъжкия отбор, да спечелим много титли и да играем в Шампионската лига. Искам само да благодаря на моето семейство, най-вече на моят треньор Викторио Павлов за всичко, което прави за мене.